Момчето ми копардисва с левата ръка. Давай, дядо, така. Така, навивай, така. Да. Давай. Давай сега, да видим с коя ръка ще лепнеш. Айде, готово. Още е. Давай още. Татиш. Сега. Така е. Ти метнал се на дядо си. Левичар. И аз ям с левата, дядо. Ето, момчето ми, направих му спагетки и копардисва спагетките. Остави телефона сега, там яш. Давай. Айде, дядо, стига. Давай си. Айде, папа. Още ли? Давай. Сега. Браво за момчето. Ей, ка се изтива. Дали така? Не така, не. Ето така. Добре. Така, дядо. Браво за момчето. Браво. Айде. Хайде да ви е сладко, приятели. Да ви е сладко, кажи. Кажи да ви е сладко. Шако. Така.